Снимайки в градската градина в Пловдив, се замислих за тема, която винаги е актуална сред фотолюбителите. Темата за размера на сензора. В случая GX8, с който снимам, има микро 4 трети сензор. Любителите на Full Frame определено няма да са щастливи от този факт, но както много пъти сме казвали, по-малкият сензор е по-различен сензор, той не е по-лош сензор. В случая имаме около 2 пъти кроп фактор спрямо Full Frame апаратите и тази среда е чудесен пример за това как може да ни служи един такъв фотоапарат с малко по-малък сензор. В случая този зум, който имам, отново ретрообектив, е един от любимите ми с фокусно разстояние 75-260 при двойния кроп фактор. Сами може да направите сметката, стигаме до над 500 мм като фокусно разстояние, на което може да разчитаме. Това означава, че в парка можем да намерим много по-интересни обекти, хора, животни и най-вече тези хора и животни не би трябвало да ни забележат докато ги снимаме, т.е. може да станем свидетели на много интересни неща. Освен това, знаете, фотографията е само единият от елементите, видеото също може да получи този бонус, за който си говорим. Тогава обаче трябва да внимавате да имате стабилен статив. Но ето ви един пример. При такова фокусно разстояние и такава дълбочина на кадрите, съвсем спокойно може да постигате и не лоши букета. Така че ето ви един аргумент в полза на кроп фактора. От друга страна, по-малкият сензор позволява и да имаме по-малко тяло. Още повече, че това е безогледално тяло, наистина по-компактна камера. Така че още, както се казва, една бонус точка в полза на кропнатите сензори. Това, разбира се, още веднъж не означава, че те са по-добри от другите. Разбира се, никога не би го казал, но може да извлечем някакви ползи като минимум от кроп фактора на камерите.